който очудващо няма нищо по него. Изключвам. Изключваме. Това е. Здравейте, здравейте. Здравейте! Решихме вече да почваме да заземяваме градината. Ще махнем изсъхналите домати, мрежата. Най-вероятно ще спреме програматорите да ни поливат вече и каквото оцелее. Общо взето, да. Вече ще мислим какво ще е следващото, което ще сеем. Най-вероятно салатки, но не сме решили на 100%, ще видим. А пък аз ще се хвана да натоваря колата с малко буклук, тъй като има доста неща, които трябва да се изхвърлят. Работата по двора почва да намалява, понеже почва да става и студено. Евентуално трябва да купим наса, тъй като трябва да махнем напълно този брашлян, за който говорих последния път, отровния. И смокините. И смокините, тъй като си имаме една достатъчно голяма горе. Ама няма как. Просто като не е било поддържано мястото и всичко е подивяло и сега вече втора или трета година вече се тези, мъчим. които знаят още от началото на нашия канал, първото видео, там могат да видят, и в смисъл тези, които са гледали още него видео, могат и знаят какво е било всъщност. И какво всъщност означава змиярник, защото явно за някои хора не е понятно, но няма проблем. Доста работа си има. Евентуално смятам и да подменим мрежата от едната страна, тъй като вече има доста дупки. Да, и не е безопасно и за кучето може да излезе и всякакви други животни. И влизат костенурки от другите места, тъй като нали, те са змиярниците в случая, не нашето място. Просто най-вероятно сте останали с грешно впечатление, понеже това, което се вижда отстрани, не е нашо. Хорски са хорски имоти и няма как ние да поддържаме хорските имоти. Затова ние сме взели нужните мерки, които да осигурим защита и за нас, както и за детето. Много предните видеа се вижда, нали, който иска, има желание, може да ги види и да ги погледне и да ги изгледа и ще е наясно с нещата. Не мисля, че е нужно да се коментират някакви глупости, които или да се коментират неща, които са от хора, които не са запознати и не знаят реално каква е ситуация. Но като цяло лоша реклама няма, така че благодарим за коментарите. Да, няма проблем, всеки си има мнение общо взето, да. И като цяло трябва да побързаме, защото времето напредва, както повечето пъти идваме по-хладно и се опитваме да свършим колкото се може повече работа. Да, общо взето се захващаме и действаме. Ето го боба. Доста е изсъхнал, затова го махам, но като цяло вече не прави шушуйки, няма смисъл да стои. Доматите и те някои вече са завадени. Общо взето стана хладно и спряха да цъфтят и ще изчакаме да озреят тези, които са вързали и ги махаме и тях. Но да, ето като този ред, може би по-голямата част трябва да се махне. Затова започвам. Сложила съм си ръкавици като по чудо, ще видим колко ще издържат. И да, общо взето трябва да побързаме, защото и Михаилка е нетърпелива и съм я взела с мен. Вижте как се оплива. И така догоре. Мисля да извадя мрежата с коловете, да я дръпна настрани да съхне. Евентуално само към черешата ще отрежа и от където отиват. И тъй като изсъхнат, би трябвало по-лесно да падат, въпреки че това като е изсъхнало ще не се мърда. Но да, по-добре. Малко тегаво ще е сега, ако трябва да ги разплитам. Взех си ножицата, да си улесня малко работата. Та да видим дали ще успея. Но общо взето бая се овили около мрежата и не знам въобще дали има смисъл да си играя, да ги махам или да направо с мрежата да ги фърляме. Та сега ще видя доматите, понеже по-бързо и лесно ще стане. Този той е изсъхнал директно. Го
махам. Така, после ще взема ножицата да отрежа сезала. Този и той няма заброс, няма цвят. И тук и мама. Той изсъхнал така. И тук и мама. Той изсъхнал така, като гледам. Така че, да. И този е пътник. И какъв корен има. Така. Този има цвят. И тук е един домат, така че ще го оставя. Тук има даже забрани, а после ще ги обера. Този от румънското семе, ще го оставя и него да видим. Този и той. Въпреки, че тук има издънка, която има цвят, но няма за кога да го чакаме вече. Той направо с кола падна. Краставичките и те се сечиха кога да се съживят. Имат цвят. Но ще ги оставим. Спираме им водата, какво стане. Чушките и тях. Добре изглеждат. Даже имат чушчици тук. Има ли комари, не? Да, като имаш предвид, че съм се напръскала с репеленти, направо ги чувам как жужжат около То, мен. между другото, е влажен, много странно. Пък не е валял. Изглежда ми влажен, тук и може би затова Да. има още повече. Ами, може би от мрежата се запазва повече влага, пък и не е толкова горещо вече. И може би заради това. Да, то даже просто вече е безмислено и мисля, ще я сваляме, нали? Да. Дали? Не е много да се накъса последния път. Еми да, тя е от... Виж, хлабава е малко и нормално. Аз пих едно спрайтче в бързината. Ами супер. Аз бързам, понеже взе да се стъмнява, пък и Михаела и тя Да. взе да мрънка. Това там какво е, един? Кое? Е това. Това? На другото. Е ти. Лесто. Лесто някой Как е лесто? съхнал от смокинята. Чушките ще ги махам или? Не, оставя ги, що да ги махаме. Нямат нищо. Еми има цвят, как да знам. Нищо не е много да измръзне. И е, там имаш някакви чушчици. И ми оставяме ги, кони коста. Крайна сметка. Ако има някой друга. Виж, краставиците мина сезона и те тогава почнаха да растат. Точно това казах. Аз съм потресен. Нямам думи. Тук гледай какво става. Гледай. Да. Зята не издържа. Гледай. Един, дай да влезем да изчистим на хората мястото. Искаш ли? Да. Защото ни нашето място нямаме работа в него, че ще ходим по Да, да може някои хора да бъдат доволни. някои хора, като им пречи да дойдат да го изчистят. Майтап, забавляваме се поне. Еми да. Кога мина и това лято направо не знам. Мина и за мина. Сега виж, ще мине от септември, октомври. Ние не знам дали 5 пъти отидохме на плаж. Да си него този, да не го забравим. Този е оцелял, въпреки че тук има една трупа. Нищо му няма, то ти нищо няма. То там има още гледам, ама... Даже виж има някой според мен да вземем да ги оберем, докато не са... Да, ще ги оберем. Добре. Пък вижте с румънските какви дебели стъбла са Да, си малко направили. странно е наистина, но... Наистина, виж. Дебели са. Ние май няма, тази година няма да ги вземем. Там имаше Не знам стои дали ще можеш човек. забръщи.
Става. Става ли? Много Да, трябва да по-внимателно. внимаваш да не са... Добре, супер. Да свършим Доста ще си поиграем, да ти кажа, с това. работа, да не я мислим, защото Да, така ти е право. натовари ли буклука? Успя ли да го събереш? Да. То предимно е дървен материал и може да го оставим на това място, където го взимат за горене. Има хора с печки и да. Си го взимат да се го ползват за разпалки и така нататък. Трябва да си вземем ръкавици. Да. И общо взето, мисля другия път, другото лято, като я слагаме тази мрежа, евентуално, не знам дали ще е по-голяма, но тези колове да ги направим още по-стабилни, защото тази година заваля 2 пъти и се килнаха всичките. Ето тук този сме го хванали даже. Като цяло са доста паянтови. Не, че не държат мрежата, вършат идеална работа, но друго си е да са стабилни. Да, ама имаш предвид с бетон да ги залеем ли? Не мисля бетон, просто да са малко по-надолу или по-скоро с чакъл да сложим. Ще стане доста Според мен ще стане по-стабилно. Ще видим, не? Трябва да се хвана да спра програматорите, Дени. Да, защото просто е безмислено. Единия евентуално даже ще го демонтирам, може би този. И ще оставя само този, евентуално ако решим нещо да отгледаме, зимата да отглеждаме, ще свърши работа. Но този просто е безмислено вече. Аз дори малко съм позабравил как беше, но да, ето. Включено, изключено. Изключваме и така. Просто няма смисъл. Да, този също. Като той много не се вижда, но не знам коя програма беше. Първа, може би? Да, първа. Оф, изключваме и така. Да, защото и водомера също се върти стабилно. Предвид, че не берем вече почти, безмислено е. Има, нали, зеленчуци, които имат цвят и така нататък, но въпрос на време е като за хладния вечер и да измръзнат и безмислено. То вече зея пада и тук има смокини един. Пълно. Ама са много нависоко. Те нависоко и дребни, явно дето пада и изсъхват ли, мириш на джибра. Да. Тор. Тор, да. Денка бързината вече успя да го откачи, да махне се залъчвата. Ами да. Знаеш, че бързо действам. Да, се хванеш. За жалост не мога да й помогна, защото с едната ръка съм хванал малката, тъй като клемче. Или колкото мога ще го навия, ако да я приберем, пък после ще разпънем, ще я сгънем. Да, хубаво е да я сгънем някой път. Другия път евентуално, защото вече се стъмнява. Пък и ти си оправнява, Мичо. Щом си рекал? Да. Нещо да гледа с интерес. Ами, надявам се до година да ми помага. Това ще помага, ама не толкова нависоко. Да ми носи инструменти е достатъчно. Да.
Защо няма домат колко е става? Да, той даже се е килнал. 2 метра и половина. Да, ето на нас. Наблюдаваме с интерес. И много е хубаво да стоиш някой друг да работи. Другия път мисля да махнем тези телищата. Ние ще ги махаме ли въобще? То може и да не ги махнем. Лошото е, че нали, ще правим коловете. Точно да, затова си мисля, че ще трябва да ги махнем. Не мога да ги опънем по-добре. Ще да мъкна тук. Добре. Добре. Се справиш ли? Ще помогна с самата ръка? Не. Ще успееш? Да. Няма поражение, нали? Нещо скъсано. Не. Добре. Еми. Да. Браво. Ето. Това е. Супер, браво. Много хубава работа. Много хубава работа. Вече излеза. Се вижда. Много готино. Само внимавайте къде ниче. Да не стане руска рулетка. Сега ще обереди доматките. Въпреки, че те вече този за нищо не става. Този може да успеем да го порежем. Здравейте отново! Продължаваме с разчистването на двора и с заземяването на градината. Днес е доста ветровито, надяваме се това да не се отрази на звука, но ще ви покажем докъде сме я докарали. Като цяло доста работа свършихме предния път, но не можахме да снимаме, понеже се стъмни и нямаше нищо да се види. Но сега ще обиколя да ви покажа и да ви кажа какво смятаме да свършим днес. Ето го и Валю. Не му остана още много буклук да натовари. Долу е разчистено, само това остана. Надявам се да успеем да го съберем в колата този буклук, да може да разчистим пътеката. Ти как смяташ? Ще се събере ли? Надявам се. Но да, общо взето, почти сме разчистили тази купчина отзад от бараката, която съборихме. А сега ще ви покажа градината докъде я докарахме. Махнахме мрежата. Махнах също някои от изсъхналите корени вече, които нямат домати. Боба наполовина съм изчистила. Остана тази част да изчистя. Но като цяло това смятаме да свършим днес. Съответно може и нещо друго да решим да свършим. Като цяло аз бях се наумила да изтъркам бараката с телената четка от едната страна, където е разчистена и евентуално да я лакирам. Но зависи много от времето и това колко време ще ни отнеме тази работа, която е приоритет. За това ще видите по-напред във видеото какво сме успяли да свършим. И мрежата е почти изчистена, остана само в средата този участък. Ще говорим с Валю, евентуално да решим дали ще подсилим мрежата и ще оставим зимата или ще я приберем и на пролет наново ще направим. Понеже сега като копае тези канали, почвата доста поддава. Ето тук сега ще покажа как почва да пада. И не мисля, че ще е удачно. Затова най-вероятно като разчистя боба и ще я махнем и ще видим този пипер дали ще го оставим или ще го махаме и него. Използваме докато малката спи, колкото се може повече работа да свършим. Тук имаше един паднал домат, който очудващо няма нищо по него. Явно от вятъра е паднал. И този боб успях да набера. И така, продължаваме да видим докъде ще я докараме. Ето мрежата вече е напълно изчистена. И я оставям за сега така. И ще се хвана да изместя тези неща, да мога да ги шкуря бараката. И евентуално, ако остане време, да я лакирам, за да може да другия път, като дойдем, да разчистим другата страна, понеже там има повече неща
и да я приключим и ние отвън. Валю реже нещо с гошлайфа. Ето и разликата. Може да видите, половината част вече от стената е изкорена. Разликата е огромна. Като се лакира, ще стане още по-добре. И стената вече е готова, изкурена. Изчистена с метлата да сваля прахоляка. И съм приготвила лака с четка, като в предните видеа Валя го показа също. Ето пак ще го покажа. Сега набързо ще лакирам и ще видим какво друго ще се хвана да свърша. Ето го и крайния резултат. Сега е мокро още и изглежда една идея по-тъмно. Като изсъхне ще изсветлее още. Но смятам, че доста добре се получи. Нали, като се боядисат и луците и покрива, ще придобие съвсем друг вид. Ето тук съм оставила нелакирано, понеже Валю ще слага кит, за да не влиза вода, и след това ще лакирам. Почнах и отпред да довършвам, където не сме лакирали. Вратата не беше лакирана и все още не е напълно лакирана. И тук даже се личи къде не е със сравнение с долната част на вратата. Иначе тук е лакирано, само зад стълба се вижда, трябва да го мина. И горе, което няма да е сега най-вероятно. Може би като лакирам отпреде местата, където ви показах, ще се хвана да боядисам луците и стълба, но трябва да разпъна стълбата, за да продължаваме, че времето взе да напредва. В крайна сметка реших да опъна стълбата, понеже няма как без стълба. И боядисах горната летва, на която ще хващаме тентата също. И като цяло мога да се хвана да изкоря и горния етаж на таванското помещение. И ще боядисам стълба. И дойде време да сложим край на днескашното видео. Като смятаме, че доста работа свършихме. Освежихме доста бунгалото отвън. И Валю доста буклук натовари и успяхме да хвърлим. Доста от буклука изхвърлихме, остана съвсем малко. Деното се позанимава малко с градината. И вече трябва да мислим евентуално дали ще сеем нещо и какво ще бъде то. Изглежда по съвсем друг начин вече отвънка бунгалото. Доста по-завършен вид има, макар че има доста много работа. Да, има какво да се желае. Да. Но всичко с времето си като цяло. Ще продължим с работата, докато времето позволява. Таман вече започна да се разхлажда и е по-приятно за работа. По-голям ентусиазъм имаме сякаш. Да. Повече енергия не ни спива толкова жегата. Да. И да, другия път се захващам да довърша каналите за тръбите. Надявам се даже и да сме купили тръби, но не обещавам. Ако харесвате това, което правим, дайте пълно палче. Може да се абонирате, да коментирате. Приемаме всякакви... Да, вече се вижда, така че няма проблем. Приемаме всякакви коментари, дори и отрицателни. Другата събота епизода ще е малко по-различен. Поне така се надяваме. Да, предвидели сме едно пътуване. Да, надявам се доста интересно, както за нас, така и за вас. Надяваме се да успеем да заснемем колкото се може повече. Ще е нещо по-различно. Ще се опитаме да посетим интересни места. И като цяло очаквайте. Ако е интересно кои места сме посетили, ще ви очакваме в следващия клип. Чао, чао! Чао!